Здравейте! Здравейте! Ние сме при паметника и сега ще ви покажем клетката. Много е хубава и ще пратим в YouTube. Сега сме ето. Сега влизаме. Ще показвам къде ходим. Може да хареса, много е хубаво. Вие в България ли сте? Това е в България. И сега слизаме по събалата. Тук много сянка има и много хубаво. Сега ще правим клетката. И сега, ето, почти сме в клетката. Хайде, на сянка сме. Сега слизаме по събалата. Вижте колко са хубави нещата. Чакай на сянка да ви го покажа. Колко е хубаво. Вижте. Кон, човек. Да ви покажа другата полута. И тук са край някаква. Последните. Сега до клетката сме. Чакай, много е хубаво. Клетката. Слизам до костапала и съм клетката. Много е хубава. Ще ви покажа. Чакай, че ме хубава. Само къщите не се виждат. Хайде. Яко, нали? Мамо, искаш ли там да минем? Пътечка. Можно и човека просто. Вижте. Не ги отваря, че ще те се скарат. Как може да се... Защото никой не може да мине. Може. Виж колко хубаво далече. Чао!